това е най-скучният град, в който сме били. И сме такива, ние не знаем къде отиваме ни нищо, обаче сме си купили билети, чакаме си пред асансьорчето. Баба в асансьора ни се усмихна, а пък Марти каза, че ще я набие с бастуна. Идиот. Давай. Беше скандално ефтин. Най-деца тая, смисъл някакви 3,50 евро са, голяма работа, просто ще ги платим и това е. И като цяло малко ни скамнаха. В смисъл хора скандал. Тук е адски ефтин. Да ни пуснат. Че ще се клираме от дискотека. Имаше задръстване на стълбите за изкачване към моста. И за се това катерихме по един двоир. Какво ме снимаш? Очаквам се! Му изкараха къла. Човек на нищо не прилича. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. Тук сме с Никол и Марти. Марти вече я познавате, Никол не. Сега ще се запознаете с нея. И на къде отиваме? Към Варшава за концерт. За концерт на Bad Bunny. Да, ще бъде много яко. Организирали сме си една женска сбирка. Мама е някъде там назаде на редовете. Бяхме разпокъсани на няколко реда, но се събрахме тук при Никол, понеже нейният ред беше празен и тя беше сама. И сега сме заедно. И дойдоха да ми досаждат. Да, и правим простоти, не спираме да ядем. Бокуци, разбира се. Не вярно. И... Може. Ти какво ядеш? Доритос, солети, Принглс. Само глупости. Имаше много турбуленция. И да. Да, факт. Готови ли? Така, хора, с 300 зора влязохме, но сме вътре и искам само да кажа, че тези поляци са Ужасни. са много милички. В смисъл, отвориха ни, но да стигнем догоре до вратата, Беше мъка. ад. Мъка. И ни отвориха. И тук малко са се направили като някаква секта. В смисъл, Буквално град в града. да, навсякъде е с ограда. Все едно влизаме в Белия дом. Ще да кажа в жълтия дом. Да. И сега, хайде влизай да им покажем на хората. Сега ще ви направим Room рум-тур на нашия. Това беше много скоро. Скромен Апартамент! Ето може да видите Марти, която въобще ви разходи из апартамента. Тук виждаме майчето на нашия хубав диван. Тук имаме телевизорче и това е Лена. Така, Марти, какво ще ни покажеш тук? Тук имаме кухня. Трябва да си купим кафе, защото няма кафе. Най-голямата мъка. Минус точки. Да. Една миялна, която не спираше да пищи откакто сме дошли. И аз я Марти я спря. правих. Майстор И сега Мани. на къде сме? Отиваме да покажем първата стая. Стая номер 1. Тук ще спът Спалня. Ади и И маминка. майчето. Какво имаме? Крива картина, която е Аз на казах, какво? че това е на лош късмет. Те не ми вярват. То вентилатор малко пострадал от живота. Стая номер 2. Седно съм на Така. зелено училище в четвърти клас. Малко леглата са по-ниски от земята. Тук няма да е лошо да си отворим. Защото мирише на умрели плохове. И, ние не видяхме банята. Тук аз не съм я виждала още. Ще изненада и за вас и за нас. Става. Не е лошо. Да, Има се шуар. реално бива. Да. Ето малко кифли на хоризонта. И тераса. И да. Терасата. Тук маса. С всичките неща. Никол, на терасата. И ето там На има тази тенис корт. прекрасна тераса. Да, реално сме на 8-я етаж и гледката е окей. Това беше всичко от нас! След като се настанихме, решихме, че ще дойдем да хапнем в едно заведение, което се оказа, че ни е на 3 минути от хотелчето и, как се казваше, Спаца, Наполи. Най-хубавото заведение. И май са доста добри пици, поне така както мога да видя в чуждите чинийки. Ще хапнем и после може би ще се разходим в парка, Борисовата градина, както Марти каза. Нали, Марти, може да се включиш, ако искаш. Микрофонът ти е наобратно, но... Или западния парк е разбирана. Да. Е тя Марти там, където стъкна на телефона.
установихме, че всъщност поляците са много мили хора, защото аз казах преди малко, че са ужасни. Връщам се думите назад, не са ужасни, много мили хора са. Правят ни път да минем с колите, усмихват се, една баба в асансьора ни се усмихна, а пък Марти каза, че ще я набие с бастуна, че бабата ще набие Марти с бастуна, не обратното, само да уточня. И да, много хубаво си прекарваме. Първо трябваше да ходим до някакъв дворец, до някакъв парк, отпадна и евентуално после ще ходим. Ето какво си взех аз. Пица дявола и сега може да ми стискате палците да не е прекалено люта, понеже аз люто не ям. Но, що реших да си взема това? Не се ми в челата. Не е забавно. Дайте нещо бяло. Не е забавно. Буквално попита дали е много люта. И сега ви казва, че не е люто. Не е люто. Лъже. Не ям люто. Не ям люто, не се шегувам. Аз знае, че е люта. Аз знам, че е люто, но не ям люто. Защо си поръчваш люто? Защото ми изглеждаше добре. И се надявам да не е люта. Къде я видя? Това е... Това е руска рулетка. Прическата изглежда екстра. Ще те мютна. Мютни. Вижте ми новите ногти. Твоите по-грозни. Значи, пиците бяха 10 от 10. Силно препоръчвам това място, ако идвате случайно тук в Варшава. Заведението се намира в квартал Солец или Солеч, не знам как се произнася, на улица Лудна. Да. Супер вкусно беше, наистина много ни хареса, така че бихме дошли пак, понеже ние не знам дали го казах вече, буквално 2 минути 3 от апартамента. Идиот. Давай. Ще го отвориш, не знам. Давай, ти можеш. Какво биш супер ми? Който му се пие, ще отваря стирбушон. Защо не си иска да? С нож. Чакай да си взема ключовата от вас. Yeah. О, да. Аз си да купя един тирбушон. Мъките продължават. Аз това съм го правила и тапата остана вътре. Не ставаше. Пак е добре. Не ставаше за Абе, то и да влезе тапата пак става. хора. Газирана ли е? Не. Добре пише. Наличете. Натурална вода, човек. Значи повече Аз нади. такава вода не мога да Пише леко газована. Това сигурно значи леко газирана. Така, тук пише натурална вода минерална. Защото ме обвиниха, че водата аз съм я купила газирана. Как да знам, че тук пише леко газована вода? И че това означавало, че трябва да бъде газирана. Айде! Добро утро, ден 2 в Варшава. Преди малко станахме и сега сме тук с маминка и закусваме. Най-рано будните, разбира се. Аз стоя яждам пицата от снощи от вечеря, понеже изядох само половината, въпреки че беше много вкусна. И пием кафенце. Мисля, че пица с кафенце е чудесна комбинация. Вие може да напишете в коментарите какво мислите за тази комбинация. И сега чакаме и другите две предполанки да се събудят. И отиваме на приключения, ще се разхождаме из Варшава. За днес имаме два музея. Музея, не си представите исторически музеи, по-скоро неонов музей, някакъв космос музей, някакви замъци, такива работи. И след това ще се приберем, за да можем да се правим за концерта на Bad Bunny. Аз съм вече наполовина готова с косата и ще ви държим в течение какво ще става през деня. Здравейте! Искаме да ви разкажем какво се случи при нас с такситата. Първо, вчера, когато идвахме от летището към хотела, решихме да си хванем Uber и беше скандално ефтин. Дали това не беше планирано? Да. И ни излезе колко? 12 евро общо за всичките. За път горе от 35 минути. От Да, летището до апартамента. нещо такова. И ние бяхме в шок. И при което даже беше там 66 злоти, само че понеже нямаше да ни върне човека и ни взе с 15 злоти по-малко, което примерно е нещо сорта на 350 евро. И викаме топ.
И при което сега трябва да дойдем тук някъде до центъра, от хотела до центъра и решаваме, че ще хванаме автобус. Само, че не намерихме спирката и викаме, окей, ще хванаме Uber. И при което хващаме си Uber и то ни излиза 370 евро. И викаме, топ, идеално, супер ниска цена, хващаме Uber и плащаме с карта. Always. През приложението на Uber. И при което стигаме до тук и той ни казва, че трябва да платим с кеш. А ние сме платили вече. Вече сме платили. И аз казвам, как така, нали? Вече приложението ни е дръпнало транзакцията. Нали, приложението е дръпнало транзакция. Защо трябва да плащаме и с кеш? Позарихме се малко, обаче викаме, айде след тая, смисъл някакви 3,50 евро са голяма работа, просто ще ги платим и това е. И като цяло малко ни скамнаха, ама поне не са някакви супер много пари, при положение, че и вчера така или иначе ние бяхме на Аванта. Така, там откъдето ви снимахме преди малко с Марти, решихме да влезем в някакъв рандъм музей на изкуството, на не знам си какво. И просто решихме, че ще застанем да се редим на някаква опашка. Нито знаем за къде е тази опашка, нито какво има там, какво ще видим, нищо. Просто застанахме да се редим. Стигнахме почти до края на тая опашка, мама и Никол отидоха за кафета и по едно време гледаме, че хората са с някакви билети. И викаме, най-вероятно на нас не трябва да билети за там. И при което аз оставам да се реда на опашката, Марти газ за билети. И вече аз стигам до края, където вече една жена пуска с една линия там, не знам как се казва, да влизат хората навътре. И аз на Марти викам, ти чай, защото аз съм вече първа пред това нещо, пред това въженце. И Марти идва с билетите. Звъниме вече на мама и на Никол да идвате, понеже хората почват да влизат вътре. И казвам, нали, на жената, че сме две в момента, обаче има още две с нас. И тя вика, нали, чакайте тук и ще ви пуснем. И идват и те, вкарват ни вътре и седиме и си чакаме вътре. И сме такива, ние не знаем къде отиваме ни нищо, обаче сме си купили билети, чакаме си пред асансьорчето. Обаче какво? Дойдохме си пред някаква яка гледка и сега си пиеме кафенцето на готината гледка и ни е топ. Ето кафенцата и какво се вижда? Варшава. Ето го там и стадиона, на който ще сме до вечера на концерта на Бенито. Кой ще успее да нареди повече? Както гледам, никой няма успех. Ти не се справиш по-добре. Тук им чу, че ще се изгубя. Маля, това е бездънно, бе. What the fuck, кой има тук? Вау! Вау! Ама леко, защото аз чак да се пребия. И тук ви те пристигат. Аз съм даже и с очила, само да ви кажа. А искаш ли да почне да тичам? Това е много лесно. Това е елементарно. Човек. На къде? Ето. Можете да не се праснеш само. Ето бе. Чакай, какво стана? Това аз от другата страна освен. Това е криви, аз Si te quieres divertir, que te costamos con rigor, solo tienes que decir un verano a Nueva York, Nueva York. Дано ме чувате, защото в момента вървим към стадиона. Няма микрофони, понеже Не можем да вземем нищо с нас. нищо, нито чанка, нито нищо. Само телефона и лична карта, евентуално кълъфа или където си отръж. И супер много закъсняхме. Сложили сме си захарчета по течените, защото ще ни стане лошо, защото пече кати слънцето. И в момента вървим пеша, понеже движението е ужас. Ето може да видите движението. Супер задръстено е. Поне покажи, че е красиво. Супер красиво е. Изглежда, че е много близо.
Но не, вървиме 25 минути. Общо. Не е до сега. Имаме още поне 10-12 минути. Обаче на това слънце е ужас. Направо ужас. Заради нея трябва да висиме. Концертът започва в 7. Тукашно време заради нея трябва да висим 3 часа, защото дава зор. Знаеш, че най-вероятно няма да се чуваме. Няма значение. Искам да изразя Твоето недоволство. моето недоволство. Познайте къде сме. Познайте кои са най-щастливите мацки на света. Имаме си апаратчета. Взехме си напитки. 4 напитки за 13 евро. В смисъл, хора, скандал. Тук е адски ефтино. Дори на концерт на Джей Балвин в София даде 50 евро или 50 лева. 50 евро за един джинс тоник. Скандал. Тук 13 евро за една кола и 3 води и то покажи какви чаши. Огромни. 500 мл напитката. Скандал. Отиваме и за мърч. Другото, което е направено супер добре, навсякъде има и такива пунктове за напитки и храна и минават супер бързо. Буквално ние се наредихме и веднага ни взехме и не става гъчканица. Супер бързо минават опашките. Ние се прибираме от дискотека. Като ни бяха обещали да ни пуснат. Лечиш, че се прибираме от дискотека. Обещаха, че ще ни пуснат Bad Bunny, но нямаше Bad Bunny. Даже една песен тук смърди на коч. На ганджа. На ганджа. И нямаше Bad Bunny в крайна сметка. И ние решихме да абдикираме. И си тръгнахме. Тръгнем резко. Да. Изглежда много зле. Абре на пуерта. Говорим. Ще изглеждаме трагично. Да. Мале, ми голяма главата. Мале колко ми е прав бретон. Всеки с оплакванията си. Добро утро, ден 3! То вече е обед, но няма значение. Да, вече е обед, но ние малко станахме в 11 часа, защото имахме тежка вечер. Ето, Марти. Здравейте! Бурни нощи имаше. Да, бурни нощи. Та, нека малко да ви разясним какво се случи през последната вечер, последния ден, защото беше така доста интересен. След кратка пауза сме готови да ви разкажем за вчера. Да. Значи, първо отидохме до един музей Космос и може би това беше най-лошото ни решение. Голяма грешка. Да, отидохме там към... Колко часа беше? 2:30 стигнахме там. И си викаме супер, 3:30, нали, да се тръгнем, да имаме време да се приберем до към 4. И 4:30 да бъдем на стадиона. Да сме на стадиона. При което тръгваме оттам, викаме Uber, обаче Uber не идва. И нали, уж вече викнали сме го, върти там нещо, 5 минути, уж времето се увеличава. И той не идва в продължение на 20 минути. А буквално поръчахме най-скъпия Uber, просто защото знаехме, че заради концерта ще е мазало и че вероятно повечето ще са заети. Обаче те буквално си правеха гавра. В някакъв момент вече качихме се в Uber, втория Uber, който поръчахме. И тръгваме, обаче зверско задръстване, ние просто не мърдаме изобщо. Задръстванията са точно като в час пик в София. Да, даже по-зле бих казала. Да. Не мърдаме, значи като отгоре се натъкнахме на някакъв букуджийски камион и ни пише, че ще пристигнем в хотела в 4:20. 4:40. 4:20 А, не, 4:20 беше, да, 4:20. И стигаме 4:20, обаче ние нямаме никаква батерия. И при което трябва поне да си заредим телефоните. И хващаме, зареждаме телефоните, преобличаме се. Ние ги заредихме до колко? 40%, 50%, Толкова имахме и двете по 40%. И да, тръгваме, нали, към стадиона и при което тръгваме пеша, понеже Uber няма никакъв шанс да стигнем с Uber. Рискуваме да чакаме Uber 30 минути и да ходим до там още час. А то ние близко, реално 20 минути ходихме пеша и отидохме в крайна сметка. Да. И това беше окей.
Реално концертът беше топ. Да, концертът беше топ, бързо влезнахме. Ние много се взехме притеснявахме, си че няма да камери. си вземем камери, реално и заради Да. това беше цялото бързане, но си взехме си камери. взехме и всичко беше топ. Мърш не можахме да си вземем, понеже Да. не го намерихме и след това също не го намерихме. На концерта ни паднаха батериите, едно момче ни даде Powerbank, заредихме се до 20% и пак ни Батерията на паднаха нейния батериите. телефон пак падна. Моята умря някъде към края на концерта, вече нямах никаква батерия. Никол беше с 2%, ние нямахме ключ. Трябваше да ни отключат мама и мама и Марти. И им звъннахме вече на път към вкъщи. Пак се прибирахме пеша с цялата лудница. И преди да се прибираме Преди да се пеша, приберем, имаше задръстване на стълбите за изкачване към моста. И се затова- катерихме по Да. един баир. направихме си малко офроуд. Да, офроуд с белите обувки по един баир. Да. Но... Дори не знам как го изкачихме, после като погледнах надолу и се оплаших какво Да. няма да сме изкачили. Мисъл, беше си баир е така на нагорнище, бяхме като козички, но качихме се, беше окей, беше забавно между Да. другото. И в крайна сметка отидохме догоре до мостчето, ходихме така 20 минути, слезнахме си. Възхищавахме се на Стигнахме. всички хора какво са облякли. Да, какво... бяха много епични. Много са епични, наистина. Стигнахме си крайна сметка до хотела, трябваше да сме 10 часа в дискотеката. Стигнахме в 11 в дискотеката и там беше лудница. А реално Супер тази потъпкано. дискотека трябваше да е автор на Bad Bunny, обаче ние цяла вечер слушахме регетон и реално до 2 часа не пуснаха Bad Bunny и просто Да. решихме, че ще си тръгнем, защото ние реално за това отидохме. Да, без бъни нямаше. Да. Ама беше забавно, беше Да. много готино реално. Мен ми хареса, аз се пръснах. Накрая ме заболя много кръста и се тръгнахме, обаче беше много яко. Беше много готино, да. Изкефихме си се. После седяхме до 3:30 в стаята и си лафихме. Никол заспа на дивана. Няма да ви прекача къде, защото ще ме убие. Да, със сигурност. Не имам. Седнахме в брутално заведение, намерихме го съвсем случайно, обаче яденето е 10 от 10. Води се някаква италианска кухня и е просто уникално. Какво ме снимаш? Очаквам се! На 2 места даже. На 3. И тук е Никол. Пълни свине! Дай да кажа нещо. Човека, аз съм Ще ви прикачим едно клипче как се бях омачала до ушите. Клипчето, което Никол снима. А този човек, дето сега ще мине покрай нас от другата страна. Буквално се изнервих и извиках на този, който Добре, че не си му докарала инфаркт на човека. Това е много бе, това е на 3 места, то не е на 2. Леле, това е мое първото обличане на това нещо. Марти, не мога! А, това сме ние! Това сте вие. Юху! Чакайте, искам да снимам. Селската баня, голям кеф. Мале, то е студено, бе! Не е толкова вода, ще Какво само мрънката съм ви довела? Не мрънкам. А, не мрънкаш. Реално какво? Хубаво си е. Сложих си пръста пред камерата. Е! Чакай, искаш ли да сме майка? Мартиночка! О, колко сладка гледка. Гадост. Добро утро от последният ни ден във Варшава. Току-що дойдохме в Стария град и сега просто ще се разхождаме, защото честно казано градът не е лош, хубав е, но това е най-скучният град, в който сме били. Буквално няма какво да правим. Ние ставаме в 11 часа, излизаме към 12:30 и просто разхождаме се, гледаме някакви сгради, някакви неща. Сядаме през един час дали на ресторант, дали на пейка, почиваме си, защото сме изморени от дългото ходене. И да, просто някакво се прави тук. Иначе е красиво, в смисъл наистина не е лошо.
Но като цяло просто наистина е доста така мъничък град, бих казала. Няма кой знае колко хора, въпреки че се водичкат население горе-долу колкото София, но въпреки това просто скучен град е. Давай, ти си. Първо, второ вече заминаха, след аперола. Давай, трето и четвърто. Давай. Оп, айде. Дънце. Много сладко. Изглежда ужасно. Като някакво разредено вино. Да. Като черешово ликьорче. Да, точно. Давай последното. Няма те пребори. Оп. Айде, браво. Финиширах се. О, да влезе при маймуните. Защо ме снимаш? Защо си идиот? Не съм. Много ми лади. Една бабушка ме гледаше. Не. Аз повече няма да ям. Чухте ли всички? Нищо няма да ядеш. Повече Мартина няма да яде. А ние защо не ги преместихме там, да не сме тук между всички? Познайте какво правим ние отново. Седнахме да си почиваме. След като се прибрахме в хотела, като преди това ядохме, ходихме, седнахме, прибрахме се да си почиваме 3-4 часа, гледахме къща на инфлуенсърите, почивахме си, пак ядохме, пак си почивахме и сега решихме да дойдем на някакъв булевард, на който бяхме и вчера. И има тук много хора, много е готино и седнахме да си почиваме, разбира се. Домъкнахме си някакви шезлонги и просто седиме и е супер приятно. Ето така сме си. Минават си хора, ние си пиваме някакви коктейлчета, гледаме си реката. Какво стана? Някой тръгна. Човека падна с това. Го гледах. А проверили дали не си на плюс 4? Си викам, сега ще стане града. А И в това момента, в който си го помислих, той седна и просто И стана града. А това стола, който ти махна в щупания ли е? Да. Не. А, да. Да, точно. Оле! Еми, то слънцето си отива, ама да, може малко да ме види. Да, направо го е разкратило от пантите. Марти. Айде, пробвай. Виж, даже хората чакат да го оправиш. Да седна. Мале, искам и това да щупя, моля те. За да има. Моля те, имаш още един щупен. Нека да е този. Давай, Марти, можеш. Е, това трябва да го закачиш отпреде. Е, това трябва да го закачиш отпреде. Че той настрани е зле. Няма, Да, защото няма. е, тук трябва да се вкара там. Да, отзаде също трябва да се вкара. Еми, помогнете ми, какво ме... Не, ти сама ще занимава за чукорото. Отзаде също трябва да се вкара. Така до тук добре. Браво, Марти. Не това. Най-долното трябва да се вкара. Значи и другата година, Марти, я пишеме инженеро. Инженеро. Как го им поспада? Нямам търпение някой да седне. Накъде душата ми да бяга и къде да скрия своите сълзи. Като лист от вятъра отвяна, падна в бедната сърцето ми. Тя открадна любовта ми. Влезе даже и в съня ми, покорен от нейното лице.
беше назовен добре. Аз ходя с бутилката. Как пиян да съм, я вземи ти. Аз съм с газована. Аз ще взема. А не, това. Чапанката ми. Тази чапанка стана като гробище. Стана там. Аз съм си вече в София и след като видяхте масовият бой над мухи, е време да ви разкажа и какво се случи след това. Та реално това беше последната ни вечер. След това така позабавлявахме се малко, попяхме си на песни, които обаче няма как да кача заради копирайт, иначе беше страшен купон. Мама малко не можа да спи заради нас, понеже беше едно викане, тряскане, блъскане, общо взето като 14 годишни се чувствахме, обаче се изкарахме жестоко. Да, покупонясвахме си до към 3 часа, след което легнахме си и на сутринта с 300 зора станахме в 8 часа. Нямаше много смисъл от ставане в 8, понеже преспокойно можехме и към 9 да си станем. И разбира се, Марти и Никол малко ме нахейтиха след това, че ги дигнах в 8, понеже си бяхме оправили багажите. Те си ги бяха оправили, аз моя го оправих сутринта за буквално 10 минути, понеже на раница какво толкова да я оправяш. И при което тръгнахме за летището и на летището първата проверка си беше супер и при което обаче отиваме там на лентата, където нали си оставяме раниците и трябва да минем през скенера, при което тръгвам да си оставям раницата и ми казват, че имам, нали питат ме дали имам течности и аз казвам да. И те ми дават една найлонова турбичка и ми казват, нали, че трябва да изкарам всички течности и имаме право на до 1 литър течности на човек. И при което аз съм в шок. Първото, че моите течности са на дъното. По принцип, чувала съм, че течностите трябва да се слагат отгоре в прозрачна турбичка, само че до сега никога никой не ме е карал да го правя това нещо. Аз съм пътувала до супер много дестинации, супер много пъти, къде ли не, и в Европа, и извън Европа, а да не говорим, че Полша е в Европа. И при което течностите ми бяха най-отдолу, като най-тежки, най-обемни. И имах над 1 литър течности. Да не говорим, че в турбичката не се събираха дори 1 литър течности. И почвам да слагам. Марти имаше по-малко и сложих няколко неща в нейната турбичка, обаче пак не се събираха и трябваше да изхвърля. И изхвърлих си там, имах 2 малки разфасовки сух шампуан, лак за коса, бях си преливала от гела за лице също и него трябваше да изхвърля, съответно заминаха всички тия работи, ама те бяха такива ефтини неща, които нали, могат да бъдат прежалени, но скъпата козметика за лице просто нямаше шанс да си я изхвърля и като цяло малко бях обясняла, понеже това за мен лично е пълна глупост. В смисъл, спазваш си нали, това да имаш до 100 мл течност, защо трябва да бъде до 1 литър на човек? В смисъл, успял ли си да си набуташ всичко в раницата? Успял си, нали? Влизаш си в там багажа, който трябва, значи всичко е наред. Обаче, окей, нали, изнервих им се, малко ги нахейтих там на летището, минах си, всичко беше наред и качихме се в самолета, бяхме си на отделни редове този път, обаче нямаше проблем, аз тръгнах да си обработвам влога, само че нещо не можах да си кача клиповете и в крайна сметка нищо не правих. 2 часа общо взето разглеждах си снимки, чудих се какво да правя, хапвах си и в крайна сметка накрая кацнахме и аз блях общо взето тия 2 часа. Обаче и полета беше добре този път, нямаше много турбуленции. Като цяло останахме с много хубави спомени от тази почивка. Варшава беше малко скучен град, обаче пък ние си го направихме супер забавно и на концерта си изкарахме наистина уникално и компанията просто ни беше много яка, така че беше яко, в смисъл наистина беше много яко. И това беше всичко от този влог. Мисля да приключва тук. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, може да оставите един лайк, да се абонирате и ви очаквам в следващото видео.